Ма чекай, не можеш да те чекам. Какво да ме чекаш? Какво правиш за уважаемите зрители? Какво правиш? Какво слагаш в момента? Предпазна маска. Откъде? Елана, сам по-близко в камерата и говори и гледай в камерата хубаво. Предпазна маска. Откъде я взима? Взимах я от реномиран магазин. Така? Специално за маски. Как, от какво ви предпазва господина тая маска? От коронавирус. От друго нещо? От всичко останало. Кажи нещо умно, де. Значи през нея мога да си дишам и мога да си чувствам въздуха свободно, а чат път ми мирише на нещо друго, което не ми понася миризмата, ама че трябвам. Що да правим? Откъде взимахте тая маска за уважаемите зрители, ако искат да си купят? От пазаро, тук от квартало и... Добре. Какво искаш да кажеш на уважаемите зрители как да се предпазят от коронавирус? Какво да ползват? Само такива маски, а това е всичко друго е фалшиво. Аз се чувствам много добре. Много добре се чувствам. Никога не ма се разболеем. Аз се чувствам здрав. И всички да ползват моя... Такъв вид маска. Такъв вид маска, като мене. Така, представи се за уважаемите зрители, как се казвате вие? Джон кой? Аз съм Джон Атанасов. Откъде сте? Аз в момента съм от България, а живея в Америка. Добре. Там носят ли такива маски в Америка? Абсолютно. Добре. Абсолютно. Аз съм ги измислил. Добре. Аз съм ги измислил тия маски. И препоръчвам на всички българи да носят само такива маски. Като Джон Атанасов. Да. Значи всичко друго е фалшиво. Добре. Край на интервюто. Това е.